Здравейте, в това видео ще ви покажа как да гледате Netflix с български субтитри, понеже Netflix, както знаете, не предлага български субтитри в платформата си, докато доста оператори предлагат вече услугата и тя идва доста недоскосолена, за разлика от HBO, например. Това, което ви трябва по същество е това приложение, т.е. то е адон, казва се Subtitle. Това, което се иска от вас е да го въведете в Google, ще излезе на второ място. Аз ползвам Chrome, но автора мисля, че се е постарал да го сложи и за другите браузъри, като Firefox и Opera. Отваряте го. Тук при мен излезе Remove, понеже аз съм го сложил. На вас ще ви излезе адон, предполагам. И след като го инсталирате, ето така трябва да изглежда. Едно синьоезче отгоре. Това показва, че адона вече е инсталиран. След като го инсталирате, трябва да отворите платформата на Netflix, да си пуснете филма. Аз няма да отварям платформата на Netflix, понеже ще ме юрнат за авторски права. Затова ще отворя допълнителен сайт, който да ви покажа как се работи в самата платформа вече. Когато отворите платформата, отворите желания филм, отваряте тук S-чето, тук ще ви излезе името на филма, който в програмата е хванала. Отваряте го един път, натискате един път, след това се отварят две опции за субтитри. Първата е онлайн субтитри, тук в търсачката пишете кой филм желаете да гледате и ще ви излязат и български субтитри със сигурност. Не съм убеден дали имате повече от 5 пъти опит. Автора е направил така, че да имате 5 търсения на 24 часа, ако не се лъжа, което е малко неудобно. Но това е негово решение. Може би неговото желание е по-нататък да вади пари от това. Но за сметка на това, тук имате опция за субтитри от хард диск. Тук може за щастие да си вкарвате колкото искате субтитри по цял ден, няма проблеми. Отваряте някои от сайтовете за субтитри, теглите ги на хард диска и си ги зареждате. И гледате колкото искате. Да. Общо взето това. Тук има малко по-ненужни опции, които не ви трябва толкова много. Фонт, бекграунд, транспарант и така нататък. Общо взето това е лесно, елементарно и бързо се получава. Няма никакви проблеми. Ако имате някакви въпроси, пишете ми, ще ви отговоря. Това е от мен, лек ден и приятно гледане.